Сега относно битката на Драва и на Балатон, трябва да посочим, че първо това е една много трудна битка, тъй като маджарите и унгарците на Хорти няколко години са правили там дълбоко ешелонирана отбрана, бункери. Смята се, че по някои параметри битката за унгарската пуста е била много сложна и по-сложна даже от Курската дъга, където имаме едно дълбоко ешелониране. До тук самите унгарци са направили доста надежни бункерни съоръжения, някои от които много по-добри от тия в Германия. И още по-се втежнява ситуацията, когато Ото Скорцени провежда една специална операция за отстраняването на Хорти. Той Хорти е напуснал града, но се превзема властта. И последствие е останал жив, почва много по-късно в Португалия. Мисля, че някъде живее до 70-те години. Шефа на специалните операции обаче взема властта в Унгария поради опасения и поради контакти на унгарците за примирие. И че те са се стремяли да сключат изгоден мир с Русия. Основните опоненти на този кралски тигър, а също така на тигри, ягд, пантери на остатъчното количество там панцири, аз ще поговоря после за тях, са Т-34. Главно от този вид Т-34-85 образец 44, който навлиза в този момент. И най-вече самоходната установка Су-100 като много успешна, даже и срещу тигрите. Стъпила на база на Т-34, обаче с 100 мм оръдие, което так му е разработено. Смята се, че даже съвременен танк, ако удари това оръдие, мощното налягане, което се образува вътре, води до разпокъсване, чупене на крайници, глави и т.н. Така че изкарва от строя екипажа даже и да не пробие бронята. Сега 88 мм германско оръдие е доста по-силно, обаче то много често поради неконструктивни недостатъци и високата начална скорост 1400-500 метра в секунда се е случвало да пробие бронята, да премине през целия танк и да излезе даже без да избухне. Такъв момент е забелязан с някои танкове, даже от марката ИС, колкото и да са по-масивни от Т-34. А Т-34, колкото да е смятан за невинен пред кралски тигър, не е точно така, защото от засада се не заиграващи действия, 85 мм оръдие на база зенитка може да му разкаже играта, особено с попадение в борда или горната част на купола, плюс маневреността. Сега има там и хлапашки тенденции да се говори за това колко надалеч биели тия кралски тигри. Дълго е, че е дълго оръдието, им имат кубоемерни прибори на Карл Цайс. Обаче, колкото и дълго, то няма да оцели винаги на 3 км и 300 метра, както са писали хлапаци. По-вероятно е да води ефективен огън на 1000-1800 метра, като примерно на 1400-500 със сигурност поразява всеки танк, но не само руските и западните. Шерма, например, при Т-34 е детска играчка, недодяван висок краен борт, високо запалителен, не случайно я викаха запалките на Ронсън, даже Пършинг, който е правен от една бойлерна ламарина, напластена над 100 мм. Той е един атрофирал среден танк, който изкуствено е преквалифициран на тежък и предимството е главно тежкото 30 мм оръдие, което за тогава е новост. Но ще спомена и за тия Су 100 мм, тъкмо 44-та е прията на въоръженото едно морско оръдие, като липсват абсолютно муниции за нея поради ограниченото производство и е трябвало да се разгръща, така че не е напълно задоволила целите нужди на Червената армия. Има и Су 76, които са едни полуоткрити.
вирижни коли, да ги наречем, с 76 мм оръдие, на които са дадени обаче ни подкалибрени снаряди по 5 на екипаж и се държи отчет за тях. Имало и Су-85 с по-късо оръдие, малко по-недодявани, а върха на съвършенството бяха тия Су-100. Каквато има и в Националния военно-исторически музей, там вече са обаче модернизация от 60-те години. Поради по-надежната челна броня и това оръдие, за което споменах, затова доста късно бяха съкратени от българската и примерно от румънската армия. А в състава на тия Т-34 на късен етап от време се споменаваше, че е добавено едно покритие, което се разсекрети само преди 3 години. Точно когато си идвах от Италия, се оповести някъде месец август, след няколко месеца, че бронята на Т-34 на купола е била с покритие на литий, за да дава колебания на вражеската амуниция. Сега, ако е за някаква тежка гаубица оръдие, едва ли ще го спре, особено 88 мм, но по-голямо разстояние, примерно, би дало колебания, пластичност на купола, като лития при едно необработено състояние е стандартно полезно изкопаемо, но когато мине там едно нагряване между 110 и 300 градуса, беше, сега не съм химик, химиците ще кажат, проявява радиоактивност. Трудно се напластява на някакви такива повърхни, не трябва да бъде обработено механично. И към днешна дата се смята там, че по ниво на проводимост, радиоактивност, също така и в рамките на това, че привлича и грамотивици, има някакво свое значение, но категорично е да се отбележи, че борбата за тия пазари в момента за литий от към батериите на GSM-ите е най-малкото, от което някой се бори да завоюва. Там има и на засекретени военни технологии. Но както и да е, аз искам да обърна внимание на куполите на Т-34, тук съм разчертал, защото около 60-70% от Т-34 са от тая марка Т-34-85. Все още по време на преминаването през България на Съветската армия и на битката на Бабатон и на Драва ползват тия куполи тип гайка, които обаче привидно, макар да са еднакви, не са едно и също. Тип гайка, защото се завиват отгоре на купола на противовес и на това се дължи отхвърчането на този купол. При попадение няма вътре сериозни някакви крепления специализирани. Т-34 е бил правен все пак по спешност, поради нуждите на войната. Някои първите екземпляри, когато са преместени заводите в Урал, Маш, Нижни Тагил, сурово се отливат буквално в вагрянки в пръста. Старите варианти са ето тия. Подобна купола имат тия от харковски паровозостроителни заводи из началните 1941 година. Паралелно с тях Т-34-76А и тия с четвъртената или даже 8 профилна купола правят се навсякъде по различна разновидност. Отговарят всички на Т-34-76, т.е. с 76 мм оръдие. Едните бяха, мисля, че бяха ЗИС-3, другите бяха Л-11, F-32, извинете, ЗИС-3, ЗИС-5 са тия на Т-34-85 и се стига до едни междинни модели, като една САУ с 57 мм оръдие. Отговаря ето на този чертеж, тук произвеждана главно в Ленинград за борба с немските танкове, 110 до 150 бройки, като има и слух, че е участвала малка част, примерно между взвод и рота и при защитата на Курската дъга, 43-та. Лично на мен най-ми харесаха ето тия Т-34-76А, които представляват част от концепцията за по-лекотена версия на Т-34, ако някои са били до 28. 30 тона, тия са били между 26 и 28 и малко по-скорости.
но те след 1943 вече не се правят. Правени са и в Сталинград и в Красное Сурово. Имаше и опит да се екранира с 30 мм слитъци, ето като това е тук екземпляр на купол. Стандартните куполи на сталинградски заводи са ето такива, с ето такъв подбой или заман, както го наричат, който обаче е един недостатък, тъй като при попадение тук бронята се разшива. Както и другата крайност, че в примерно Красное Сурово се произвеждаха и бензинови версии на танка, не с двигател две дизелови, а с мети 17 и 18 от танковите БТ. В Сталинград се правят едни такива катки, които не са облечени с бандажи. Някои даже нямат такова отворче, което осигурява противоамортизационни функции на това колело. Правени са буквално да отидат директно на фронта, като накрая с влизането в Сталинград на армията на Паулус. В заводите барикади, където са произвеждани елементи, заводите сталинградски трактори, на които, между другото, е произведение ето това влекачи, което е реновирано и подновено след Втора световна, за да тегли оръдие, но то е доста слабо с елементи от трактор СТЗ. И както е слабо на баен ход, тегли и 152 мм оръдие, но по предписание трябва да тегли 76 мм. Преминава се на някои заводи, като Омския, Ленинградския, Сталинградския, Нижнетагилския и Красное Сурово, както и Уралмаш. Камението такива командирски куполки или просто наречена не куполка, а люкче на командира, които по мнение на руски специалисти вече дават по-голяма оперативност на командира, който може да наблюдава по немския пример боя и да действа по-ефективно, а не сковано. И при Т-34 се получават ето тия две. Тук разновидности на танка, отначало вентилационните калпаци тук за изгорелите барутни газове са челно, а в последствие са поставени ето тук отзад. И са два с вентилатор. Поставена е и система за филтрация циклон, после мултициклон, усъвършенствана и при Т-34-85 образец 44-та. Вече планетарна скоростна кутия, която беше връх на технологията, като този момент само американците са ползвали такива. В последствие чехите бяха големи майстори на скоростните кутии и смяташе се, че Т-34 е бил усъвършенстван най-вече от тях след войната. И нижнотагилския модел има едно такова триъгълниче, само да погледна, той тук няма такова триъгълниче, купола е изцяло така излят отговаря на тия на изложбата на Военно-историческия музей в София. Но вижте, ето това има тук такова едно профилче на купола, което много прилича на триъгълниче. Има един такъв вътрешен образец в Военно-исторически музей с по-обтекаем купол. Т-34, каквито Лаос 30-40 ги върнаха на СССР, на Русия, извинете. Няколко години и получиха на среща модернизирана версия на танк Т-72. Като в Русия смятат да ги използват за парадни нужди. От почет към предците се не се залъгвайте, че сега имаше разни разбирачи, Т-34-85, тук е имало прикачени някакви си там устройства, не знам си какво. Тук това е чиста проба пластир на поразени танкове, какъвто имаше и в Военно-историческия музей. Често се наблюдава отстрани. Това е вярно доказателство, че танка е участвал в бойни действия. Него са загинали хора и после е бил ремонтиран.